Може ли с хипноза да се лекуват зависимости към алкохол, тютюнопушене и други? Това ще коментираме с психолога, хипнотерапевт Георги Димитров. Първо да видим кой е той в следващия видеоматериал. Георги Димитров е член на Британското психологично дружество и на Международното дружество за хипноза. Освен в България, от 3 години практикува и в Великобритания. Има повече от 10 годишен стаж по специалността. Участва в различни издания, свързани с хипнозата, като много от докладите му са публикувани в международни сборници, четени са на конгреси, конференции и така нататък. Автор е на книгата "Поглед към хипнозата. Загадки и реалност". Чрез хипноза Георги Димитров лекува зависимостта към алкохол, тютюнопушене и други. Господин Димитров, наистина ли може с хипноза да се лекува алкохолизъм, примерно, или някаква друга зависимост към наркотични вещества? Да, може. Може. Хипнозата е един от най-ефикасните методи за това. Какво е всъщност хипноза? Какво представлява хипноза? Хипнозата, за нея е писано много, говорено много, всеки има някаква представа за хипнозата, до някъде е реална, до някъде не е. Хипнозата е междинно състояние между будно и сънно състояние, някъде на границата, така да го кажем. Ама как се стига до това? В смисъл, това не е нещо, което човек изпада в него или човек сам достига до такова състояние. Какво се случва всъщност? Как един човек повлиява на друг човешки организъм и в частност психика да стигне до това състояние? Много ми е трудно да отговоря само с няколко думи или само за няколко минути как точно се провежда една хипноза. Но ако трябва да го обясним медицински, имаме две полукълба. Едното, лявото полукълбо е това логическото. Полукълбото отговаря за мисленето, за логиката, за анализите. Дясното полукълбо отговаря за чувствата, за емоциите, за фантазиите. Можем да приемем, макар и условно, че подсъзнанието е базирано, така да го кажем, в дясното полукълбо. Когато работим с хипноза, всъщност ние се обръщаме към дясното полукълбо на човек. Изключваме лявото, така ли? Да, грубо казано. А вие в състояние ли сте сега да ми изключите, примерно, лявото полукълбо? Да, няма проблем за това. Но трябва да определим някаква цел и да имаме съответното време и условия. Трябва ли време? Да, определено. Няма как да стане Няма как да стане тук сега веднага? Веднага не може да стане. Така, с штракване на пръсти не. Не да ми залюлеете, примерно, един часовник така пред очите и аз изведнъж да... Значи това също е метод, който се използва. Вярно, той е сред старите методи, така да се каже, но ползва се и в днешно време. Методите за хипноза са много. Те са най-различни. Имаме словесен метод, очен метод, с махалото, с часовника, както вие споменахте, и много други методи. Но популярната представа е действително, може би с махало да се прави хипноза или пък с часовник от тези с дългите веришки от едно време още. Добре. Какво правите всъщност? Как въздействате и как карате хората, ако всъщност наистина е толкова успешно чрез хипноза човек да се отделя от такива зависимости, може би сигурно всички щяха по този начин да пробват. И да, и не. Значи, по принцип, работата, това казвам като психотерапевт, работата с зависимости не е лека въобще. Изобщо сложна работа е. Защо? Защото при зависимостите, обикновено хората, които са идвали при мен през практиката ми, са били хора с много неустойчива мотивация. Често пъти тези хора биват едва ли не накарани от някого другиго да дойдат в кабинета на психотерапевта или в случая на хипнотерапевта. И някой ги кара тези хора да отидат и да се излекуват, например да оставят цигарите или бингото или алкохола. Самите тези хора или не са убедени, че искат наистина да се откажат от зависимостта, или пък те идват с намерението, истинското желание да се откажат, но то много бързо преминава при тях. Затова е много трудно да се работи с такива хора. Не е невъзможно. Хипнозата е само един от методите, които могат да се прилагат в такива случаи. В практиката си съм имал най-различни случаи. Хазартна зависимост, алкохолна, никотинова,
Имате такива хора, които са излекувани след това, така Да, ли? има, да, но За колко сеанса може да се излекува човек? много е относително. Много... Почвам вече така от личен интерес. От личен интерес да се интересувам. Значи има колеги, които в Великобритания, където живея и практикувам в момента основно, има колеги, които работят с един сеанс само. Но те се стремят към много рязка промяна в психиката, което аз лично не препоръчвам. Промени в психиката не е добре да стават рязко в никакъв случай. Затова аз като психолог също по-скоро се опитвам да разбера мотивацията на този човек, доколко тя е стабилна. Това, което правя още в първите няколко минути или пък на първата среща. И обикновено се връщаме назад във времето, за да си спомни човека кога точно е възникнала зависимостта и какво му е донесла тя. При всяка една зависимост можем да говорим за вторична полза. Тоест, този, който е пристрастен към алкохол или към хазарт или към цигари, той получава нещо. Поне в началото е било така и затова тази зависимост се е установила трайно и продължава да бъде във времето да съществува. Това, което правим е да открием каква потребност е запълвала зависимостта, когато е възниквала. Случаите са най-различни. Има хора, които имат зависимост, примерно от интернет, от Фейсбук. Такива с зависимост от интернет са около 70-80% от присъстващите тук в студиото в момента, плюс тези в апаратната, плюс долу в редакцията, ако някой останал случайно. Вижте, първото и най-важно условие, може би най-важно, или едно от най-важните, е човек действително да има желанието да се откаже или да постигне нещо. Това важи за всяка една област. Много е важно да уточним това нещо с съответния човек, понеже тези проценти, за които вие споменахте тук в екипа, може би не всеки от тези хора би имал желанието да се откаже от интернет. Никой няма желание. Никой няма желание. Аз по принцип ви казвам нещо. Казахте, че има хора Да, точно. Прав сте. Добре, и казвате вие 5-6 сеанса и край, те са готови. Никога повече не поглеждат компютър. 5-6 сеанса е съвсем условно казано, защото зависи колко дълго е продължавала зависимостта, зависи човек какви методи, какви опити е правил да се откаже от нея, да се отърси от нея. Много е важно дали човек има тъй наречената социална подкрепа, т.е. дали има хора покрай него, близки от референтния кръг, които го подкрепят в това му желание. Това си като всички останали възможности, кубуни и така нататък за лекуване на зависимост. Да, да кажем така. Добре. Благодаря ви много за това гостуване. Продължаваме нататък.